Уважаеми зрители, намираме се пред къщата на една ярка светска личност и потомствен дипломат. Кой той, ще разберем след малко. Внук на български дипломат и французойка, син на български дипломат и американка, Иван Станчов е роден в София и дълги години живее в чужбина. Малка част от детството му минава във Варна, в къща край брега на морето. Въпреки преплитането на различни нации в родословното му дърво, той се чувства истински българин и милее за традициите. Ние традиции малко сме загубили. И моята философия е да разбереш традицията, да вижда дали може да обновиш, да продължиш по същия начин. Семейството е със сложна съдба, затова чувството за солидарност остава винаги живо. Баща ми стана дипломат, както му е дадо. Много му хареса, беше на служба тук, беше в Рим, тук. От тук изпратиха в Галац през войната, където той спаси, имах тази книга, ще ви дам, спаси 40 000 беженци, таврийци. Таврийци са българи, родени в Таврия, в Русия, центърна Русия. Румънците помолиха баща ми да отиде да ги види. Той каза, и пристигам, има каруци, коне, никаква храна. Той веднага изпрати неговия секретар, българин, в Галата да купи хляб. Аз още се питам, как е намерил толкова хляб толкова бързо, защото и тук тогава нямаше много. Съдбата на таврийските българи е трагична и пълна с обрати. В началото на ноември в Добрич ще бъде открит паметник в тяхна памет. Аз мисля, че е много важен човек да знае къде живее, какъв е и какво трябва да прави като такъв в родината. Това мисля, някак не е писана заповед, но ако живееш някъде, живееш добре, трябва да си благодарен, да кажеш мерси и да помагаш на други. Един човек да представлява България, трябва да е на високо ниво и да показва, че това му е родината и за това го прави. И го прави да изкара малко повече пари. Роден е на 1 април. В Великобритания е известен като Ден на глупака, а във Франция с история наречена Априлска риба. Затова обича да колекционира риби. Домът във Варна пази духа на семейство Станчови от поколения насам. Снимки, картини на майка му, подаръци. Традицията и образованието са най-важните неща, които България трябва да съхрани, казва Иван Станчов. Немският министр, първи министр, като е в България, накрая каза, аз само едно нещо искам да кажа, че в България има нужда от education. Сега ние имаме много добри професори, добри учители, но значи и чужденци, важен чужденец, каза, ние имаме нужда от образование. Да не се затваряме. Тази снимка с папа Йоан Павел II е един от скъпите спомени, които той пази в дома си. Повечето от семейните реликви обаче се намират в Националния исторически музей в Бояна. Много от предметите си събрал от многото си роднини почти на сила и сега те изпълват голяма зала в музея. Направи го да има някаква история. Млади хора, които са минали през тази война, които сме ужасно сме имали тук, които не помнят какво е имало преди, ако се интересуват, да отидат и да видят. Да видят какъв е бил костюм на министър, какъв е бил костюм на една селянка, какви са били каруци и т.н. Някои имаме по селата, но аз мисля, че да отидеш в музей и да видиш нещо. Да видят медалите, които са дали на дядо ми, той е бил посланик 10 години в Петербург, по дълго време. Да видят какво е получил един дипломат. Всеки по-заможен човек трябва да помага и да се занимава с благотворителност, категоричен е дипломатът. От дълги години се занимавате и с благотворителност. Споменахте Карин дом. Състрадателни ли са българите и помагат ли в тежки моменти на своите близки?
Преди 10 години създадохме това. След разговори с семейството, с моите братя, ние са 7 деца и има една братовчетка в Австрия. Аз съм горе с всичките и с тяхни деца. И имаше и негативи, и поезии. Накрая го направим 10 години. Тази година е 10-та година. Ако сме тук още, защото много хора са ни помагали. И българи, и чужденци. Но много добри българи, добри варници. И аз съм много благодарен. Родолюбецът Иван Станчов не се съгласява, че България е бедна. Не мислете за България като за бедна държава. Ние сме дали и можем да дадем много на света, категоричен е той. В този дух е и пожеланието му за рождения ден на БНТ 2. Моята философия, и ви може да я предадете, да работите с това, е, че ние имаме традиции. Всички. Всеки българин има традиции. Ние трябва да си познаваме традициите, да учим нашите деца на нашите традиции, да тръгнем напред и заедно да работим и както България е работила преди много години. Това беше всичко от нашата светска вълна в морето от информация. Бъдете здрави!